Е, хайде отново в този силно любовен ден, ден в който е подходящо да си обещаем, да седнем, да хапнем с близките, с роднините, да си направим обет за дълбока любов, да отидем на море, да разплатим семейна карма, да танцуваме хора. Уникален ден, ден с път на живота, 6 и една чаша с изобилие. Ако всичко върви по божествения план, а аз съм сигурна, че това ще е така, би следвало това видео да го гледате на 25.07.2026, поне тогава ще го кача. А пък вие може да го гледате и на 3.3.2030. Мили хора, здравейте! За мен е празник, че отново имам възможността да бъда тук с вас и да си говорим с картите Таро за любов. Какво ще направим днес? Някой се завръща към нас. Кой е той? Кой ще дойде, ще се върне, ще връхлети, ще ни направи щастливи? Ще се върне при нас. И за да се върне, той има причина. Не е задължително, естествено, да има раздяла, да има конфликт, може да има кратка почивка, пауза, отдалечаване, време, в което да си дадем пространство, за да учим и да се усъвършенстваме. Това завръщане не е задължително да бъде след разрив на взаимоотношенията. Аз съм дълбоко признателна, че сме заедно тук в нашия егрегор на любовта. Пространство, в което заедно с вас сътворяваме чудеса. Изпращам любов и светлина на всички, които сте от другата страна на екрана и искам да ви кажа, че се чувствам изключително щастлива всеки път, когато сме заедно. Усещам вашата енергия, усещам вашата топлина. За мен е празник. Тъй като предстои съвсем скоро месец август, аз много усилено записвам видеа, защото в август доста ще отсъствам. Въпреки това, за социалните мрежи всичко ще бъде направено, нагласено и добре, че повечето социални мрежи имат възможност видеята да се пускат автоматично в насрочено време, което е прекрасно. Дълбока признателност към всички вас, бъдете благословени и хармонизирани. Дълбока признателност към Бога, дълбока признателност към Твореца, дълбока признателност към Абсолюта, дълбока признателност към ангелите, към архангелите, към учителите от светлина. Дълбока признателност към тази духовна маса, която ни е събрала и всички тук вибрираме на високите честоти. Медитираме. Таро е терапия, Таро е медитация, Таро е мехлем, Таро лекува души. Днес аз призовавам тук да дойде любим човек, който е в сърцето ни, за който човек ние мислим, чувстваме, вибрираме. Да дойде тук любим мъж, любима жена и да ни каже: някой се завръща към нас. Изненадващо. Бум, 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 бум. Кой е той? Бога, Творец, Създател Абсолюта, естествено, че ще ни съдейства и ще ни помогне, ще говори чрез Таро. Намислете си една карта, която като се появи директно ви изпраща в космоса. Искам да изкажа моята дълбока признателност към всеки, който дръзне да коментира и да пише. И в YouTube, и в TikTok. Това са коментари, които зареждат хората, особено в YouTube пространството. Хората не смеят да пишат, обаче ми пишат: Лиде, толкова сме благодарни за тези, които пишат и ни зареждат, и ни мотивират, и ни вдъхват вяра. Хора, заедно с вас правим чудеса. Това за мен е празник и съм истински признателна. Вие сте прекрасни. Нека да активираме закона за привличането. Каквото даваме, това ще получим. И да видим какво ще ни каже днес изобилието, пълната чаша. В нумерологията, сериозната нумерология, има дневен аспект и точно този ден е картата на изобилието, на шестицата, на страстта, на това да покажем колко сме ярки и пламенни. И точно в този ден някой се завръща към нас. Кой е той? Говорим си старо за любов, медитираме, релаксираме и се забавляваме. Една карта се мята. Коя е тя? Мъж, който има сериозни конфликти. По принцип мислех да търсиме дворцова карта, но след като картите искат да говорят по този начин, ще направим образа на база трите карти. Мъж, който има сериозни конфликти, петица жезли. Бори се с себе си и с другите лица в себе си. Бори се с мъже, с приятели, с братовчеди, с братя. Мъж, който мечтае за неговата уникална жена. Жена, която е популярна, известна. Жена, която
е разпознаваема в обществото, на висока позиция, мечта, жена, с която осъзнава, че има разстояние, но той не губи вяра. Той казва така: знам, че бавно се случват нещата между нас, но те се случват. Аз вярвам, тя е моята звезда, тя е моята мечта. Седмица чаши. Седнал съм, мечтая си, хода често до морето, до водата, до там, където ми е приятно и съм сам. И има много тайни купи, които са скрити и вътре има любов. Има и не толкова, има и излиза и змия от тези купи. Излизат и различни други интересни неща, но аз вярвам, мисля, мечтая. Има много любов, блик. Но първо в момента трябва да се справя с конфликтите. В момента съм конфликтно настроен, но мисля за моята уникална звезда, звездата. Вечер гледам звездите и мисля за моята прекрасна звезда. А неговата прекрасна звезда страда, т.е. ние, любимите жени, страдаме, хленчиме, мрънкаме, тежко ни е, бедност в отношенията има към този момент. Т.е. мили прекрасни хора. Хора, които медитираме, релаксираме и се забавляваме старо. Хора, които се пробуждаме духовно, защото аз много бих искала все повече и повече, не случайно знаете, че от самото начало моите социални мрежи се казват ЛС, нумерология и духовност. Тоест, искам да се пробуждаме духовно, да вървим заедно в този път. Освен Таро, да правим и други неща заедно. Любимите жени страдаме, хленчиме и има бедност в отношенията, има отдалечаване, има тегавиня. Така че някой се завръща към нас, кой е той мъж, който има много голяма любов, надежда. Седмица чаши и звездата са абсолютен аналог, само че звездата е с много силна тежест и казва: да, бавно се случват нещата, но ще се случат. И тук той няма колебания в никакъв случай. Той може да е в момента конфликтно настроен, да вижда, да има 5 лица или това да е обществен човек, защото петицата много често е човек, който общува непрекъснато с много хора. Може да има той и още 4 важни приятели, с които да обича да взаимодейства, да споделя, да говорят важни мъжки неща. И в момента може с тях да има лека напрежонка, но пък е човек мечтател. Тук имаме вода, тук имаме, и понеже сме в такъв сезон, това усещам аз, може често да ходи до водата, да се блика, да плицика и да мечтае. Преминава през нелек период този човек в момента, трансформира се и най-вече, понеже мислите са му основно в главата, най-вече може да усеща дори напрежение, ако се появи, да сподели, че често го боли главата и така нататък. Това е причината, неговата дълбока трансформация, защото на енергийно ниво хората, които са се пробудили духовно, го усещат по един много странен, специфичен начин и сега сме в период, в който особено сега към края на годината, следващата година, това ще бъде много съдбовна година, аз ще разкажа за нея. Много интуитивна година, година, която ще бъде с пророчески сънища, силна интуиция и въобще идеализация, но хората, които са развили интуицията, ще развият още повече и ще имат достъпи до много интересни и необятни неща. Така, някой се завръща към нас, кой е той. Той ще се завърне грандиозно, този човек, защото много си е намечтал и нафантазирал. Бавно се случват нещата, но да видим какво ще прочете картите. Ще кажат картите, аз ще го прочета за вас. Изпращам любов и светлина. Изключително съм щастлива, че сме заедно. Благодарим на всички, които сте тук. Връща се да стабилизира отношенията, да изговорим някакъв разговор. Тук ще се проведе съвсем скоро разговор, честен, справедлив по неговия начин, както той ги вижда. Малко се връща с едно притеснение, с един нюанс на страха, защото има вероятност да съм пропуснал някаква възможност, има вероятност да съм изпаднал в депресия. Това е човек скъперник. Скъперник в финансов аспект, в любовен аспект, като цяло скъперник. Гледайте го къв хитрец. 4 пентакли, 7 мечове. Хитрувам, тая, дебна, наблюдавам. 7 мечове в тази карта е много интересна, защото тук имаме гарги, гарвани, зловеща история, притихнала, а пък той, вижте го как е застанал, е готов за засада и наистина се дебне, а в торбата си има, в раницата си има много такива истории, които не са. Това е мъж, който умее да борави със словото и понякога така да извърти нещата в негова полза. Той ще се завърне и ще говори за тези взаимоотношения, защото Везната това казва. Първо, картата на справедливостта предвещава сериозен разговор
с едно на ум, с страх, но този страх ние няма да го усетиме. Някой се завръща към нас. Кой е той? Видяхме кой е той. Таро е терапия, Таро е медитация, Таро е мехлем за душите ни. Той, когато се върне, когато имаме взаимодействие, когато се срещнем, говорим, ще види, че ние сме се заземили до безкрай. Едно спокойствие ни е обзело, стабилна жена с стабилна работа. Може дори в този момент да имаме супер много отговорности и да сме леко разсеяни в разговора, който водим и да не чуваме добре и да не слушаме. Но въпреки всичко този мъж е магьосник. Това е феноменален човек. Магьосникът е с много силна мъжка енергия. Магьосникът знае кога какво да прави. И така ще се върне с такава лекота. Това е изключително умен човек. Девети голям аркан и магьосникът. Ще се върне и ще каже: мечтал съм, мислил съм, случиха ми се такива и такива неща. Взех решение, помислих за нас. Кралят на мечовете в енергията на магьосникът и отшелникът. Смятайте колко мъдър човек е това. Първо, кралят на мечовете категорично е изключително мъдър човек. Нали? Това е мъж, който обича професията си, който борави със слово, с ума, с всичко. Погледнете го колко е затънал в дълбоки мисли, побелял, старял, меча и що има животно е до него в мисловна енергия. Той ще се завърне. О, Луната се появи тук, много големи аркани започнаха, мили хора. Този човек се връща, обаче той се дави от емоции. Той просто ще се отдави. Този човек безкрайно много обича. Но не може да разбере дали това е за него, дали тази връзка е негова. Той се дави буквално в емоцията си. Казва: трябва да седнем и да поговорим, да изясним много неща. Не съм спрял да мисля за теб, колко си верен приятел, верен другар. Ти си надежден човек. Картите се обърнаха и в интерес на истината някой се завръща към нас. Кой е той? Мен ми се искаше да прочетем една прекрасна история, пък той започва да обяснява, че се дави в чувствата си, че не е сигурен дали това е за него. Колелото, съдбата ми дава шанс непрекъснато да се видим, да развиваме връзка, отношение. Обаче не съм сигурен, че мога да стана кралят на пентаклите и да бъда сериозен, стабилен. Аз съм вълк единак. Кралят на пентаклите в тази колода е много сериозна карта, защото тук до него има един вълк. И не е сигурно дали този човек е готов да даде това, което ние искаме да даде. Аз те обичам. Пажа на чашите. Паш на чашите. Имам любов. Главата ми се отвейва, като мисля за теб. Гарантирам, че този човек, защото аз и друг път с това таро харесвам си го, но сега съм супер настроена на вълната на морето. Гарантирам, че този човек може в този момент да е на море или да ходи до морето, или да ходи на басейн, защото много ми прави впечатление. Обичам те, държа на теб. Не съм сигурен дали мога да ти дам това, което е, но със сигурност мога да ти дам страст. И ето я картата. Някой се завръща към нас. Това ще се случи в рамките на 8. Дали ще бъдат 8 минути, дали в 8 часа, дали на числото 8. 8 е 8, 17 и 26 е 8. Хора, утре е 26. Ако се сетите, ако ви штукне, върнете се и пишете, това зарежда всички. А пък аз като видях ваш коментар, някой път се връщате на стари видеа, ама толкова хубаво ми става, директно отивам в космоса. Просто е прекрасно. Така че той ще се дойде с неговата страст. Изморен обаче ще дойде. Изморен. Има нещо, което от някъде си е тръгнал. Той си е тръгнал с тежест. Няма да му е много окей. Потънал в любовта си. Ще дойде смирен. Това не е човек, който ще дойде и ще каже: обичам те, ще се побъркам. Не, няма такова нещо. Няма смисъл да се заблуждаваме. Обаче той знае. И точно тук казва: ще дойде изморен с целия си багаж. Претоварен. Толкова ми е. Самотен е този човек. С любовта си ще дойда при теб. Смирен. Ще медитирам. Ще притихна. Ти си силна жена. Ти си ярка жена. Понякога може да ни има като... Вижте, тук има едно агънце. Да си казва: мога да те изям. Ти си, нали, нежна, малка, крехка. Но всъщност знам, че ти си прекрасна. Защото това е рицар. Жезли, страстта. Идвам, за да събудиш страстта в мен. Вижте го как тук кралят на чашите затворил очи. Това не е крал на чашите, който той обича отвътре. Вътрешно обича. И седмица жезли.
изчакай малко, не бързай. Това не е човек, който не е човек, който се разкрива. Това е дистанциран човек, притихнал човек, който не обича много да споделя. Добре, като се появиш, тъй като ти ще се появиш в рамките на внезапно, Осмица Жезли казва внезапната поява, че ще дойде от нищото, ще се появи бам, бам, бам. Така или иначе виждаме, че някой ще се завърне към нас и разбрахме кой е той. Да видим и няколко думи какво ще се случи. Няма да дойде с решение, няма да дойде избрал своя път или посок, но ще дойде и ще ти покажа, че ти си за мен света, Вселената. Ще се върна от път. Ето го, от път ще се върне човека и ще дойде. Да се помирим, да се сдобрим, да си поговориме. Страшният съд. Той заспива и сънува, този човек. Сънува ни. Той не е като да ни сънува. Сънува ни до безкрай. Появяваме му се в съня. Съдбовно предопределено нещо. Може, примерно, да е минал през тежък период. И той и ние. Или връзката да е била категорично забранена. Примерно няколко месеца нищо. И сега да се възроди от нищото. И все едно никой на никой да не иска никакво обяснение. Просто нещата да се случват. Не е изключено. Ето го. Ще дойде рицар чаши. Ще донесе букет, ще донесе кутия с бомбони, ще донесе сърцето си, любовта, новина, вест. Със сигурност го очаквайте и ще тръгне той сам да развива отношенията и да покаже, че тази връзка има зелен светофар от Вселената, тя е благословена и тук ще сътвориме чудеса и ето, ние ще ликуваме, ще празнуваме и ще ни е прекрасно. Дори ще дойде, ще танцува. Дяволщината ще покаже. Зажаднял, иска да прегръща, да целува и нататък може да си го дофантазирате вие всички прекрасни хора. С голямата си страст пристига с жезела си, както обичам да кажа. А ние оплели сме се като пили в кълчища, не вярваме изобщо, затваряме си очите. Всъщност, затваряме си очите за истината. Двойка мечове тук казва, затварям си очите за истината. А истината е, че това е съдбовния шанс за нас. Всъщност, нашият любим, нашата любима ще се завърне с гръм и трясък. Видяхме кой е тук. И тук ще се сътвори нещо чудесно. Я връзката ще възкръсне наистина. Я ще се роди, ще се зачене новото зрънце на любовта. Я наистина ще се зачене дете и въобще ще се случат чудеса. Какви съвети иска да ни даде Таро? Съвети от картите Таро за този наш прекрасен мъж, за тази наша прекрасна жена, които се завръщат към нас. Съвети от Таро. Какво да кажа? Бог е велик. Дълбока признателност към всички вас. Уникална енергия. Толкова хубаво ми стана. Направо се размазвам. Честно ви го казвам. Вие видяхте колко бъркам картите. Да, Таро казва, предупреждава ни. Няма да дойде готов за избора, но ние за него сме нещо великолепно. Ние сме уникално. Шестица пентакли. Категорично имаме тук. Не е закона за равноценния обмен, няма баланс. Но всички, които дръзнем да си помислим, че ние даваме, пък нищо не получаваме, това не е правилно. Няма възможност да даде този човек повече. Може би толкова мой капацитет. Не всеки може да обича, колкото не можем да бъдем равнопоставени. Едни ще бъдем много добри в това да пръскаме любов, други ще бъдем добри в това да сготвим хубаво, трети ще бъдем добри в да помислим. И затова е взаимодействието, затова се срещат две души и с рождените си карти се допълват и се изстрелват в космоса. Прекрасна история. Очакваме любимия да се завърне и няма да се бави. Тук ще се случи бързо, скорострелно. Осмица Жезли е най-бързата карта в Таро. Вау. Много сексуална, много страстна, много позитивна карта. Жезлите са позитивни. Независимо, че започнахме с петица Жезли. Жезлите са позитивна карта. Да, той може да се е оплел като в пиле в кълчища, но какво от това? Ние все пак сме тук, за да го разплетем. Без значение наш любим, наша любима. Ние сме тук да ги разплетем тези прекрасни същества. И сега взимам тази колода, за да видим няколко карти и от нея какво ще ни каже тя. Някой се завръща към нас. Кой е той? Какво ще направи? Я да видиме. Таро е терапия, Таро е медитация, Таро е мехлен. Някой се завръща към нас. Кой е той? Като излезе в началото една дворцова карта, като отидеме в необятната
космос. Излиза паш на чашите, душичка, гледайте. Осмица жезли, той няма никакво търпение. Хора, дали изобщо ще догледате видеото, той сигурно вече е запалил телефона, звъни на вратата, подпрял се и казва айде. Едни и същи карти, съмнява се, но въпреки това ще дойде. Седмица пентакли. Ние ще чакаме повече от това. Значи ние сме се пренавили, хората, които сме тук, повечето сме жени. Има и уникални мъже. Аз се радвам на мъжка аудитория и изпращам ви много любов и светлина. Прекрасни сте. Ние ще очакваме повече и повече. Ето. Падна ни, драматизма изобщо не е излишен. Тук имаме разочаровани, сърдити, ще се пукнем като мидия, той ни липсва. Увиснало положение, нищо не се случва. Идвам, за да ти покажа, че ти си моята любима кралица чаши. Нежна, чувствена, искам да видя страстта ти, да ме запалиш. Ще дойде и ще ме видиш решен, защото искам да те гушкам, искам да сме заедно. Бъди балансирана. Нещата не се случват бързо при нас. Да, ти даваш, аз само взимам. Това е така и не го отричам в никакъв случай. Идвам с любовта си обаче. Толкова много си ми залипсвала. Завръщам се към теб и към нашите отношения. Искам да се наслаждаваме, да ни е хубаво, да ни е лекичко. Тук имаме двойка пентакли, която и преди малко и императора. Негово величество императора. Рече и отсече. Той ще казва какво ще се случва. Добре си дошъл. Заповядай. Ние така или иначе сме жени, нежни, крехки. Ще ти дадем възможности да бъдеш император, властен, категоричен, да командваш парада. Не се напрягайте, прекрасни жени. Мъжете са родени да бъдат те. Не естествено остри, ами те да действат. Действайте. Ние сме жени, ние сме императрици. Така, сега взимам таро на търсещия. Да видим той какви съвети ще ни даде таро на търсещия и след това какво правим, мили хора. Пожелаваме си уникален ден, уникална нощ, всичко да ни е уникално. И моят съвет към вас е, тъй като виждаме осмица чаши, осмица жезли, човека идва, нещо ще се случи бързичко, 8 е утре, вярвам, така че бързичко се случи, за някой може да се случи и до 8 минути. Какво иска да ни посъветва таро на търсещия? Жестокост. Да, чувстваме се много зле, предадени, изоставени, наранени. Обаче дяволът пристига, той ще ни изкуши, ние колкото и да си говорим и да си фарфориме, че няма да стане така, пък иначе той се появява и ни умекват капачките веднага. И поражение. Чувстваме се дори предадени, изоставени. Можем ли да сме си не фантазирали какви ли не други неща? Мечтателя. Ето, луната, съмненията, чуденките, дали така, дали иначе. И лидерство, бащата на мечовете. Къде е без бащата на мечовете? Таро на търсещия, мисля, че в кратко се разказа една красива история и познание. Осмица камъни, поредната осмица. Осмицата, знаете, аз съм ви го казвал и пак ще ви го кажа. Осмицата е най-кармичното число, обаче осмицата е числото на историята. Всеки, който е със жизнен път 8, това са хора, които винаги имат пари и които не сменят партньори. Те държат. Когато се срещнат две души и правят 8, значи за цял живот. Тук имаме нещо за цял живот. Създали сме история и това е така. И няма мърдане. Чудесно! Бог е велик. Мили хора, за мен знаете, че е чест и привилегия да бъда вашия интуитивен таро-четец. Изпращам ви много любов и светлина. Бъдете благословени и хармонизирани. Нека се държим с хората, така както искаме те да се държат с нас. И знаете, скоро отново ще бъдем тук и ще си говорим старо за любов. До нови срещи!